Малко като индиец. На всички. Пак ми се налага да сменям централната пружина на съединителя. Защото като когато се дава газ, след до 40 км в час няма пълната сила, която трябва да има. И все едно оборотите падат. А за да се държат през цялото време на високи обороти, трябва да се смени с най-силната, най-твърдата пружина в съединителя на CVT-то. Той се намира ето тук съединителя. И за да го свалите, ви трябва един специален инструмент, който ще ви покажа и сега. Ето това е специален инструмент. Това е една гумена скоба, която сега ще видите как се използва. И проверявате дали са освободени. След това, вместо да ги сваляте един по един, махате всички такива и наведнъж с целия капак. Ето това е съединителя. И за да може да се свали ето този болт, трябва такава скоба да се вземе. Тази скоба ще я покажа колко струва към момента, за да, ако някой има желание, нали, да го прави това. Ще сложа колко струва и може би директен линк към Scooter House. Би било лесно. Значи, само да ви кажа, че трябва да си държите контричка. Готово. Така. И е много важно да си подреждате как излизат. Ето аз си ги слагам тук. Така. За да освободите съединителя от ремъка, трябва да го стиснете и да вкарате ремъка навътре. И сега съединителя излиза. Те видя да ме научиш. Здрасти! Здравей. Карам аз една педаларка. Ага. И е по същия начин. Съединителя и това. Обаче, интересно. Научиха ме в квартала, че се правя скутерчето и дойде някакъв пич да ме пита за неговата педалетка. Много се кефа така. Ето това е най-лесният начин за сваляне на този болт. Хайде да... Така. Махте гайката и супер бавно пускате. Ето това е тази пружина, която държи, преценява, според силата на тази пружина, така се движи ремъка на съединителя по ето. Това е отзад съединителя и ремъка се движи тук. Колкото е по-слаба пружината, на толкова по-ниски обороти, това ще се стегне. И съответно скутера няма да вдига толкова високи обороти. А ако е по-силна пружината, скутерът ще държи по-високи обороти преди да вдигне ремъка. За да мога това да пробвам да го сваля. Това си сложих тази жълта пружина, мислейки, че ще бъде напълно достатъчна. Така. Ето. Извадих я. И сега тук
Но това трябва да сложим новата пружина. Така. Ето е новата пружина. Мало си. Не знам дали се вижда. И слагам я на това. Хоп. И си легна. Сега слагам върху това. И пак слагам съединителя с жълти пружини съм. Жълтите пружини на по-ниски обороти. Това се отваря и захапва ето тази камбана на съединителя. Ето тук, така като има лилавко, означава, че е прегрявана. Така. Сега същата процедура на обратно. Извинявам се, ако е лош ъгъла на камерата в момента, но доста кофти. Така. Стегнах го. Ето как изглежда. Сега с новата пружина. Сега си го хващам с водопроводния ключ и си го достягам на ръка. Малко като индиец с нисък бюджет. Паче какво се прави? Така, стегнах го. Сега да видим. Да, усеща се разлика. Да, доста по-твърдо. Слагам камбаната на съединителя, която мисля, че седеше с конуса навътре. Ето по този начин. А не, с конуса навънка седеше. Май. Не знам. Слагаме с конуса навънка. Па най-много да падне. Сега фащам съединителя пак, да го стегна. Обаче без да му се силите. Едно кръгче преди да бъде сглобено. Така че прибирам нещата и ще му завъртя един кръг.